И добър ден, и добър ден на всички. Днес ще стигнем победителя от гивауея за 50 абоната. И искам да кажа, че ако има някакъв проблем с кода, който ще ви дам, ми пишете. Ще измислим нещо и нека започваме. И кой ще е победителя? Барабани моля. Тан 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 тан. Пакилов е победителя. Запис. Имаш ми скайп. Еми, поздравения, Пакилов. Ти печелиш сим ключа. Дано ти се падне някоя яка игра. До скоро.